Спецоперации срещу организираната и битовата престъпност в Кюстендил. Извършени са арести на членове на ромски кланове. Обаче, за да си богат човек, трябва да си плащаш данъците. Парламентът започна работа днес след два опита за регистрация. Декларация по повод 9 септември, направена от БСП, предизвика ГЕРБ и Обединените патриоти да напуснат залата. Все повече хора обръщат към миналото не обвинителен, а меланхоличен поглед. Днешната дата трябва да ни припомни, че не през цялата си нова история България живяла в мир и спокойствие. Фармацевтична компания спря третата фаза на изпитанията на ваксината срещу коронавирус, която разработва заради страничен ефект, появил се при един от пациентите. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Ромският квартал в Кюстендил осъмна, блокиран от полиция. Прокуратурата и МВР удариха две конкурентни ромски фамилии на гьоловците и на ропотамците. Те се разследват за организирана престъпна група. В града на Череща има и акция срещу битовата престъпност. Подробностите сега от Иво Никодимов. Иво, как протича акцията? Добър ден. Това, което можем да кажем, че до момента има шестима задържани, както от фамилията на голявците, така и от фамилията на ропотамците. Според прокуратурата, двете фамилии в кюстендилския квартал Изток са се конкурирали на пазара на лихварството, но вместо да предлагат по-добри условия за отпусканите от тях заеми, те са буквално са водили война за всеки един кредитополучател, като са отпускали заемите срещу изключително високи лихви, а след това са тормозили и физически, и психически хората, които са взели от тях пари на заем, ако закъснеят с някоя от вноските. И двете фамилии демонстрират изключително ухолен начин на живот, притежават скъпи имоти и автомобили, при това без нито един от представителите на тези фамилии да има дори един ден трудов стаж. Не са плащали и никакви данъци, стана ясно от думите на главния прокурор. Няма нищо лошо да си богат човек, обаче за да си богат човек трябва да си плащаш данъците. За може тези данъци да се строят улици, да се плащат възнаграждения на учители, на нашето здравеопазване. Вижте в какви къщи живеят, вижте какви коли карат, ще го видите вероятно от съобщенията на МВР и на прокуратурата. Стандарт, който не може да си позволят преобладаващата част от българските граждани. И тук въпрос е какви данъци са платили. Какво са дали на българската държава като данъци. Значи, ако скачите на кола за 1 милион в Германия, това означава, че автоматично на другия ден всички данъчни служби ще дойдат и освен всички данъчни служби, всички възможни контролни служби в страната. Това, което е интересно, е, че голявците живеят в единия край на квартала, а пък ропотамците в другия край на квартала и буквално са го прихванали като в клещи. Издирват се още участници в групите на едните и на другите. Иначе днес в Кюстендил 14 часа предстои да се гледа мярката за неотклонение на Васил Капланов, известен като Каплата, по обвинението за незаконно притежаване на боеприпаси. Знаете, Капланов е последният човек, който според данните, които има, точно преди 40 дни се е срещнал с Янек Миланов. От 31 юли Янек Миланов е в неизвестност. Окръжната прокуратура тук в Кюстендил разследва отвличането на Капланов. Главният прокурор изрази надежда, че в скоро време ще има пробив и по това разследване, по което все още няма обвиняем. Благодаря ти, Иво Никодимов, с криминалните новини от Кюстендил. След два опита за регистрация, парламентът започна работа днес. Декларация по повод 9 септември, направена от БСП, предизвика ГЕРБ и Обединените патриоти да напуснат залата. Заседанието следи парламентарният ни репортер Десислава Маркова. Добър ден!
Добър ден. Това, което се случи днес, е проблем с пултовете. Този проблем съществува от влизането в новата пленарна зала, защото това са старите пултове от старата пленарна зала. Очакват се новите. И така всеки път от миналата седмица има проблеми с регистрацията. Днес се наложи два пъти да се регистрират депутатите, за да се осигури кворум за начало на заседанието. От втори път успяха да съберат 126 депутата, като БСП не се регистрират. Те заявиха това още миналата седмица, когато казаха, че ще се регистрират само когато в парламента влизат решения, свързани с машинното гласуване. Малко по-късно от левицата разкриха, че ДПС са се регистрирали от втория път днес и казаха, обвиниха Движението за права и свободи, че участват и играят ключово с ГЕРБ в ключови моменти. Чуйте какво казаха още. ГЕРБ и ДПС превърнаха политическата реалност в България в един пазар, който спокойно може да наречем, тъй като и ДПС участва в това управление, зародният капала чърши. Българската политика с едно изречение след днешния ден може да бъде наречена по един единствен начин. Политиката, която правят ГЕРБ. Политика на концесия, политика на плажове, а те първо ще разберем подкрепата от ДПС, какви концесии и какви облаги за тази партия означават. Днес, 76-та годишнина от 9-септемврийските събития 1944 година, разбуниха духовете в залата. От БСП направиха декларация, в която казаха, че има много положителни неща, които са се случили в този период и че това е бил период на подем, на порив за нов живот. А от ГЕРБ казаха, че това е държавен преврат, който е извършен без участието на народа, от чужди сили. А от Обединени патриоти казаха, че историята не бива да се ползва за политически цели. Чуйте какво казаха още. Пред очите си виждаме как все повече хора обръщат към миналото не обвинителен, а меланхоличен поглед. Защото провалът на 30-годишния преход, провалът отбелязан със сълзотворен газ срещу протестиращи млади хора, ще кара цели поколения отново и отново да се връщат към смисъла на 9 септември, за да разберат неговите уроци, неговите мечти, неговите надежди, а разбира се и неговите грешки. Днешната дата трябва да се помни, защото тя има много измерения. Днешната дата трябва да ни припомни, че не през цялата си нова история България е живяла в мир и спокойствие. Че е имало времена, в които българи са убивали българи в името на чужди интереси. Това, което трябва да знаем, е, че въпреки всички критики срещу демократичния преход на страната, през последните 30 години беше прекратена практиката на политическо насилие, осъществявано от държавата. Бих искал да запитам наследниците на БКП. Те спомнят ли си с какво започна прехода в България? Той не започна с десант на НАТО и посрещане на американски войски на Орлов мост, а започна с пленум на БКП. И аз бих искал да запитам ръководството на БСП. То поддържа ли решенията на декемврийския пленум на БКП от 1989 година, в която се говори за тежка икономическа и социална криза в последните 10-15 години благодарение на управлението на Тодор Живков и неговото обкръжение. Защото те вече носят цветя на паметниците на Тодор Живков. В пленарна зала в момента се гледат промените в закона за предучилищното и училищното образование. До този момент се приеха текстовете, в които се задължават 4-годишните деца вече да бъдат обхванати от предучилищно образование. Това ще стане от 2023 година нататък. Прие се и текста, в който се регламентира задочното или електронно образование, това, което се наложи сега по времето на пандемия. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. Ако имаше подготвени хора, с удоволствие щях да ги оставя да управляват. Мафията иска да свали правителството. Хазарт, контрабанда, всичко и по улиците иска да свали правителството. Това заяви на живо във Фейсбук премиерът Бойко Борисов по време на обиколка край село Петърч, където е изграден възстановителен център за деца с онкохематологични заболявания.
Междувременно протестиращи от различни неправителствени организации и парламентарно непредставени партии поискаха оставките на шефа на СДВР, главния секретар на МВР и министъра на вътрешните работи заради окървавения протест на 2 септември. Какво заявиха още на своя брифинг? Сега ще ни каже Милена Кирова. Здравей, Милена! Добър ден! Протестиращите категорично се разграничиха от действията на определяните от тях като провокатори и заявиха, че всъщност униформените са допуснали агитките на площада, за да се стигне именно до окървавяване на протеста и по този начин до неговото опорочаване. Протестиращите заявиха още, че униформените са използвали сълзотворен газ и то в голяма концентрация разпръснат на високо, за да може да засегне максимално много хора. Категорични са още, че полицията е превишила своите правомощия, като е използвала и боксове, за да може да потуши протеста в нощта на 2 септември. Именно заради това те искат оставки на най-високите нива в системата на МВР. Вижте още. Още от ранните часове на 2 септември бяха устроени тъй наречените контролни пунктове от страна на органите на реда. Те проверяваха както личните документи, така и чантите и раниците на всички протестиращи. Как, питам аз тук, в тъмната част на денонощието си появиха младежи с специфично характерно облекло, оборудване и раници, откъде са минали, ако няма някакво съглашателство, разбиране от страна на органите на реда? Какво използва полицията? По снимките, които така виждаме, мислиме, че използва това. Това е така наречения спрей Сабр Ред. Той е с 10% концентрация на активното вещество и обикновено не се използва за такъв вид събития. Използва се на стадиони, когато има много силна агресия. Протестиращите са категорични още, че власт със сила не се държи. Именно за това за пореден път поискаха оставката на министър-председателя Бойко Борисов и заявиха, че ще направят всичко възможно през следващите дни да не се стига до насилие на протеста, но призоваха и полицаите да опазят обществения ред. Благодаря ти, Милена Кирова, с новините от антиправителствения протест. Хотелиери от Слънчев бряг искат община Несебър да придобие собственост на най-големия морски курорт по Южното Черноморие. В момента Слънчев бряг се управлява от административно дружество. Сред причините за искането е възможност за налагане на мораториум върху строителството. В този момент тече и извънредно заседание на Общинския съвет в Несебър, който да гласува упълномощение на кмета на морския град за преговори с правителството за придобиване на собствеността. Според сегашното ръководство на Слънчев бряг, община Несебър, няма достатъчно ресурси, за да стопанисва изцяло целия курорт. Двама работници загинаха при инцидент на строителен обект край Кремиковци. Те са около 30 годишни, паднали са от 8 метра височина. Починали са в линейките на път за болницата. Това съобщиха за посветил нас от спешна помощ. Министерството на труда и социалната политика ще предложи покачване на минималната заплата на 650 лева от до година. Това казва в сутрешния блок Денят започва социалният министър Деница Сачева. И в момента продължават преговорите между работодателите и синдикатите за минимална заплата по сектори. Едва около 20% от сезонните работници са имали възможност да работят това лято, каза още Сачева. По последни данни, около 30% от регистрираните безработни са от сектор ресторантьорство, хотелиерство и туризъм. По втория дизайн на мярката 60 към 40, към момента вече са изплатени над 60 милиона лева. Ако и нямаше мярката 60 на 40, безработицата днес щеше да е 14%, а тя е 7,9%, коментира министърът. Целта е безработицата да се задържи около 8% или да не надвиши 300 хиляди души до края на годината. 50 лева добавка към пенсиите са осигурени за 3 месеца. Има предложение да се продължи до края на годината. Дискутираме именно как да продължим мярката 60 на 40 от 1 октомври. Нямаме още крайно решение, но в момента по-голямата част от мненията, които получаваме, са, че настоящия дизайн трябва да се запази.
като в него трябва да настъпят някои незначителни корекции, които са свързани преди всичко с отваряне на някои от секторите. Например, поели сме ангажимента за пътнически транспорт да могат да получат същите изключения, каквито получава в момента туризма. Още повече, че част от пътническия транспорт е пряко свързан именно с изпълняването на функциите на сектор туризъм. Имаме запитвания от сектори, свързани с земеделието, с горските стопанства. Това са теми, които предстои да дискутираме с Европейската комисия, за да разберем какви са възможностите за допустимост. Но в момента е започнал вече активния диалог в тази сфера, така че се надявам, може би в последната седмица на септември, последните две седмици на септември, да можем да представим новия дизайн. Здравният министър Костадин Ангелов освободи от длъжност изпълнителния директор на Изпълнителна агенция Медицински надзор Росен Иванов. Причината, извършена от дирекция вътрешен одит проверка, констатирала редица нарушения. Временно изпълняващ длъжността ще бъде досегашният заместник на Иванов Мирослав Мутавчийски. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас 167 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 3923 PCR теста. Това прави 4,3% заразени от всички тествани. А според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас вече са 17313. Последните проучвания показват, че коронавирусът остава стабилен, а това според експертите е добра новина. В студиото на сутрешния блок вирусологът професор Радостина Александрова каза, че до момента са открити 6 разновидности на вируса и 14 000 негови мутации. Учените са все по-обнадеждени, че ще бъде намерена ваксина. Една от тези мутации е много широко разпространена. Тя е буквално доминиращата в момента. Възникнала е съвсем в началото на годината. Изолирана е за първи път в Китай и в Германия. И се предполага, че тя може да се окаже и нещо като ахилесова пета на вируса, защото може да се използва като мишена при създаването на ваксини, например. Ние, хората с нашите гени, също сме участни в взаимодействието с вируса и са идентифицирани поне 4 гена, за които знаем, че наличието на различни мутации или варианти в тях могат да предразположат към по-голяма чувствителност и по-тежко протичане на тази инфекция, което вероятно е едно от обясненията защо млади хора, здрави хора без придължаващи заболявания също може да попаднат в тежко състояние в болница. В условията на коронавирусната пандемия, учебната година започва с нови правила и мерки, които ще трябва да спазват учители и ученици. За да се избегнат струпванията на деца в коридорите, часовете в Благоевградското второ основно училище ще започват по различно време за различните класове, а учениците ще влизат през различни входове. Без родители в класните стаи, но с тържествена програма ще открият новата учебна година в едно от най-старите училища в Благоевград. Заради коронавирусната пандемия тази година на 15 септември в училищния двор ще посрещнат само децата от първи клас. Всички останали ученици ще влязат директно в класните си стаи, като това ще става по предварително определен график. Заради пандемията за първа година в училището се отказват от кабинетната система на обучение. Стационирали сме всяка паралелка в отделна класна стая и там колегите ще ходят при учениците, а не учениците при колегите в съответния кабинет. Единствените предмети, по които учениците ще бъдат в кабинети, това са информационните технологии. Стикери ще указват как учениците да се движат по коридорите, така че излизащите и влизащите да не се засичат. Уведомителни табели ще информират децата как се носи маска и кои са първите симптоми на COVID-19. По указания и насоки на нашето министерство, образователното, сме определили стая, в която ще бъде изолирано дете, което има такива признаци. За да се избегне контакта между учениците от различните класове, в първите две седмици от началото на новата учебна година, храненето под формата на кетеринг ще става по класните стаи с индивидуални прибори. След това децата ще се хранят по предварително определен график в новата зала за кетеринг, която се изгражда в момента. Продължава гасенето на големия горски пожар, който се разгорява в гориста местност край Девин. Обхванати са около 1500 декара борова гора и пасища. Пожарът вече е локализиран, съобщиха от противопожарната служба Смолен и в момента продължава потушаването на огнищата. Теренът е много труден и се гаси предимно на ръка. На място, освен екипи на пожарната, са служители и на горските стопанства и много доброволци.
При необходимост може да бъде извикан и хеликоптер. Огнищата са на повече от 10 км от Девин и опасност за хората няма. А по света най-малко 14 души са пострадали при мащабните пожари в Калифорния. Сред тях има и цивилни, и огнеборци. Близо седмица повече от 14 000 пожарникари се борят с 25 мащабни огнища в щата. Сезонът на пожарите започна по-рано тази година, а според експерти пикът предстои. Огънят вече е изпепелил повече от 890 000 хектара в Калифорния. Обстановката се усложнява допълнително от високите температури и силния вятър, който често сменя посоката си. До момента са евакуирани около 200 души. Властите са издали предписание за готовност на гражданите да напуснат домовете си в още няколко региона. Губернаторът на Калифорния похвали работата на пожарните екипи и каза, че тази година пожарите в щата са в исторически мащаби. Това е най-дългият и опустошителен сезон на пожарите по отношение на поразените площи в модерната ни история. Малки градове буквално са в руини и в други западни щати. Заради бурни ветрове и високи температури в Вашингтон и Орегон също избухнаха пожари. Град Милдън в източен Вашингтон е почти разрушен. Живея тук. Бях в леглото, когато към 9 часа токът угасна. Погледнах през прозореца и видях, че цялото небе е червено. После ни евакуираха. Прогнозата е, че и днес остават лошите метеорологични условия, а очакваните ветрове от 75 мили в час може да превърнат малките пожари в огромни огнища. И към още пожари около нас в мигрантския лагер Мория на гръцкия остров Леспос. Няма информация за пострадали. Лагерът е частично евакуиран. Не е ясна причината за възникването на пожара. В гасенето са участвали близо 28 огнеборци и 5 пожарни коли. Изгорели са палатки и постройки, изградени от мигрантите от подръчни материали. В Мория се намират около 12 000 души. Това е 4 пъти повече от капацитета на лагера. Освен палатките, вътре мигрантите строят подслони и извън пределите на съоръжението, в което условията за живот са много тежки. Преди седмица Мория беше поставен под карантина заради случай на COVID-19. Клиничните изпитания на коронавирусна ваксина, разработена от голяма фармацевтична компания и Оксфордският университет, са временно преустановени. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата в Великобритания. В Англия затягат мерките, а във Франция се тревожат от нова вълна на заболелите. Рутинна процедура. Така представител на фармацевтичната компания обясни прекъсването на клиничните изпитания на ваксина срещу COVID-19. Това се прави, когато се появи потенциално необяснима болест при проучванията, обяснява в комюнике говорител на компанията. В случая става дума за страничен ефект при пациент, без да се уточнява колко голям е той. Все пак, според специализирано издание, цитирано от Reuters, пациентът ще се възстанови. Интересът към този препарат в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. В третата фаза на изпитванията участват около 30 000 доброволци от Великобритания, Съединените щати, Бразилия. Специалисти обаче предупреждават, че тази последна фаза може да продължи няколко години. В този контекст Великобритания и Франция регистрират скок в броя на заболелите. От следващата седмица в Англия влизат в сила нови по-строги мерки за борба с коронавирусната инфекция. Събирания на повече от 6 души се забраняват. Изключение се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни събития, предвидени са сериозни глоби. Марсилия е едно от огнищата на епидемията във Франция. Лекарите там се тревожат, че вирусът в страната се възражда. Случаите на COVID се удвоиха в рамките на седмица. Затова трябва да сме внимателни. Вече не разполагаме с резерви. Френските лекари се тревожат, че в болниците отново няма достатъчно легла. Те предупреждават, че ако Марсилия не успее да се справи с новата вълна на коронавируса, градът отново ще трябва да превключи на извънреден режим, което означава, че ще спрат плановите операции и консултациите в болниците. В Беларус е задържан единият от останалите двама членове на опозиционния координационен съвет, адвоката Максим Знак. Вашингтон заплаши Минск с нови санкции заради задържането на опозиционния лидер Мария Колесникова. Другият водач на опозицията Светлана Тихановска заяви, че протестите в Беларус не са срещу Русия и че е много важно отношението между Минск и Москва да се запазят. Двамата членове на Координационния съвет, които на сила бяха изведени в Украина, заявиха, че се подготвят да се върнат в родината си. Писмено изявление на американския държавен секретар Майк Помпео се казва, че Вашингтон в координация с партньорите си ще обсъди допълнителни целеви рестрикции срещу онези, които участват в нарушаването на човешките права и в репресиите в Беларус.
Припомняме на беларуските власти тяхната отговорност да гарантират безопасността на госпожа Колесникова и на всички несправедливо задържани, се казва още в документа. Властите в Минск задържаха Колесникова на границата с Украина. По думите на двамата изпътници и колеги от Координационния съвет, те са били насила изведени от Беларус. За да избегне подобен сценарий, Колесникова скъсала паспорта си. Друг лидер на опозицията, Светлана Тихановская, се обърна специално към руснаците. В никой момент протестите не са били срещу Русия и убедена съм, това няма да се случи. Моля ви, не вярвайте на пропагандата на определени медии и политици, които казват обратното. Много е важно да не развалим връзката между нашите народи. Днес Тихановска се среща с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Програмата й предвижда и разговор с беларуската диаспора в страната. Връщаме се у нас с поредния пътен инцидент. Тежка катастрофа тази сутрин затрудни движението по пътя Хасково-Кърджали. Жена пострада при челен удар между лек автомобил и камион, превозващ тръби за газопровода от Гърция. Инцидентът стана преди обяд, когато товарният автомобил завивал към село Мандра и отнел предимството на леката кола. Тестът за алкохол на шофьора на камиона е отрицателен. Пострадалата жена е откарана за преглед в болница. Високи температури в страната през изминалите дни. До кога ще се задържи толкова топло? В студиото вече Владимир Ковачев. Здравей, Владо. До кога ще продължат тези температури? Ами ще продължат, значи по-топло от обичайното за началото на септември. Остава времето у нас, макар че все още температурни рекорди не се очакват. Но в комбинация с сухото време почти в цялата страна и днес ще бъдат на лице условия за възникване на бързо разпространяващи се пожари. Висока вероятност има в районите в оранжев цвят, а в районите в червено опасността днес е екстремална. Много голям риск от възникване на пожари има и утре, вече на места и в централните и северните райони от страната. Евентуално възпламеняване там би било много трудно за овладяване. Подробностите след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, Владимир Ковачев, и прогнозата за времето само след секунди. В същото време, необичайно време в скалистите планини в Съединените американски щати. За ден лятото се смени с зима от 30 градуса плюс температурите станаха минусови. Студен въздух от Канада е причина за бури и снеговалеж в щатите Невада, Юта, Уайоминг. В Колорадо снежната покривка беше няколко сантиметра и затрудни движението. Имаше и силни пориви на вятъра със скорост близо 60 км в час. Мързовитият фронт идва в района след повече от 2 месеца сухо и горещо време. Според статистиката на синоптиците, подобен много рязък спад на температурите се наблюдавал само няколко пъти през последните 150 години. Вълнуващ ден за българския спорт. В студиото е Нора Шопова. Тази вечер очакваме матча на Цветана Пиронкова. Какви са последните новини от US Open? Здравей, точно така. Денят е наистина много вълнуващ за българския спорт. Точно в 19 часа ще започне матча между Цвети Пиронкова, която се изправя срещу Серина Уилямс в дебютен четвъртфинален сблъсък на откритото първенство по тенис на Съединените щати. Ще разберете повече за тази и други теми след броени минути в спортните новини. А дано Цветана Пиронкова да ни зарадва с поредна победа на US Open. Точно така. Още важна, актуална и проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!